През 2024 година Плутон ще донесе и осезаеми промени на знаците от неподвижния кръст. Те са следващите, които ще бъдат така по-сериозно и осезаемо засегнати. Части от банките, от финансови борси да паднат цените на имоти и така нататък. През пролета се очаква това нещо. Май месец е подходящ за кардинални промени, които да са вече много така съществени за нашето бъдеще, за нашето развитие, за нашите успехи. Овен, лъв и стрелец със сигурност, по-внимателно от към нови начинания, нови проекти, нови дейности. Здравейте отново от нас, колега, дойде време да заложим вече новите тенденции за 2024 и съответно да ви запознаем с по-важните астрологични събития, които предстоят. Точно така, влизаме в една високосна година. Знаете, че високосните години са белязани от малко по-така трудна енергия. Трябва да заложим на повече усилия, да бъдем по-старателни, тъй като и самата година е под вибрацията на числото 8. Числото 8 се свързва с планетата Сатурн, а Сатурн е строгият учител. Строгият учител, който ще изисква от нас повече отговорности, повече усилия, но пък с едно вътрешно развитие можем да постигнем едни добри резултати. Както каза колегата, тази година се бележи по числото 8. Осмицата е все пак изградена от 2 четворки, т.е. 2 пъти повече усилия може да се наложи да проявим в нашите действия, в нашите дейности, но за сметка на това пък може да ужънем след това доста повече. Осмицата се свързва и с финанси, тъй като самия 8 дом в астрологията е свързан с Скорпион. Там са големите пари, чуждите пари, корпорации, банки и така нататък. Тъй като финансите са много важна част от нашия живот, естествено осмицата ще ни даде и големи възможности да подобрим своето финансово положение, да обърнем внимание сериозно на самите потоци от парите, но в края на краищата ще трябва да бъдем доста търпеливи, последователни и старателни, за да постигнем успех в тази сфера. Доста важно събитие, което започна още на 18 ноември 2023 година, беше новият двугодишен цикъл на планетата Марс, която премина трайно в така дълбоките таинствени води на знака Скорпион. Този процес със сигурност не е лесен и ще изисква доста усилия, доста воля, доста издръжливост от нас, но пък има и положителни определено неща, които ще ни донесе, колега, това нещо. Марс ще ни накара да поработим с волята си, но имаме предвид воля, която вече на вътрешно ниво, в дълбоките води на Скорпиона. Ще бъдем доста устойчиви и силни. Естествено, в глобален аспект това не носи кой знае какви позитиви, тъй като може да се засилат военните конфликти и някои да ескалират. Слава Богу, това ще бъде така локално, няма да е на глобално ниво. Марс в Скорпион е изключително силен, той е на трон там и наистина ще задейства много сериозни процеси, много сериозни трансформации, както и в финансовата сфера, така и в военната сфера. А в личен план ще ни се отрази точно така, да действаме по-силно, да имаме повече воля. Естествено трябва да се предпазваме от прекомерни страхове. И другото важно нещо е, че действията няма да са така видими, а по-скоро ще има доста подмолност, доста силни възможности има за спекулации, за манипулации, така, за корупции, нищо няма да е толкова открито, така че отново не вярвайте на всичко, което чувате, което виждате, особено в медийното пространство, защото спекулации няма да липсват, ще продължат и то с пълна сила, все повече и повече. Да, следващите 2 години ще са, така да кажем, малко предизвикателни в тези сфери, но трябва да заложим на решителност, да не позволяваме страха да ни владее и никакво отказване, само напред. Това е важното за Марс в Скорпион. Също възможно е, да се активират някои вируси, инфекции, да попадне в нови такива ситуации, но едва ли ще се стигне до по-сериозно положение, както беше през 2020 година и 2021. Не, по-скоро на моментни кризи, когато се правят по-напрегнати аспекти, когато минават през Марс в Скорпион, тогава може да очакваме обостряне на тези неща, но нищо, кой знае колко, според мен няма да има фатално и предизвикателно. Марс Скорпион носи едно тъй нареченото зануляване, т.е. той ни дава възможност за нов старт. Това важи и в финансовата сфера до голяма степен, така че ще има големи амплитуди там, спадове, възходи и така нататък. Положението
все пак ще се промени трайно. Да, този аспект може да е много благодатен за хората, занимаващи се с фондови борси, банковия сектор, хора, които са свързани по някакъв начин с управление, ръководство на чужди на инвестиционни пари. Така ще се задействат, могат да дойдат нови различни идеи, които да бъдат наистина така доста благодатни, доста трайни, да наложат големи промени в живота на човек. Нали, зависи вече и позициите личните, които са в рождената карта. Нали, зависи къде попада този Марс, зависи къде е Скорпиона също в рождената карта, но определено за знаците от заводните зодии Рак, Скорпион и Риби, този аспект ще бъде по-благодатен, да. Докато за неподвижните знаци, т.е. неподвижния кръст Водолей, Лъв и Телец може да бъде малко по-предизвикателен, специално хората с повече енергия на изброените неподвижни знаци трябва да бъдат по-внимателни с финансите си. Като цяло и въобще с вътрешното си усещане за себе си. Ще имат така големи промени на мироглед, на усещане, на светоусещане. Като цяло с финансите цялата година трябва да бъдем по-предпазливи, защото да не забравяме и все пак планетата на сътресенията, на промените, Уран, непредвидимия Уран, отново е под знака Телец. Телец се свързва с нашите притежания, с финансите ни, с икономиката, така че винаги трябва, нали, така, за това годината е под Сатурн, трябва да сме заземени, да не се взимат някои емоционални решения, трябва, нали, по-практично да се действа тук, за да може това да е по-успешно за вас самите. Защото всяко едно емоционално решение може да ви доведе по някакъв начин до загуби. Че е хубаво да се съобразявате в определените периоди, реално как инвестирате, колко инвестирате, в какво инвестирате. Ние ще кажем сега с колегата и периодите на ретроградности на планетите, защото също са важни. През годината да следваме някакви неща, все пак е по-добре, отколкото така насляпо да се действа. Да, разбира се, и понеже заговорихме за Уран, не можем да пропуснем един много важен аспект на Уран, който е през пролета на 24-та. Това е съвпада между Уран и Юпитер, който ще се случи в знака на Телец. Юпитер е планета на разширението, на възможностите, на късмета. Той облагодетелства въобще ситуацията като цяло с финанси. Може Уран пък да срине доста големи части от банките, от финансови борси, да паднат цените на имоти и така нататък. През пролета се очаква това нещо, но Юпитер ще ни даде възможност за финанси. Където е Юпитер, винаги имаме такава възможност, винаги нали, може да доведе това нещо до тип развитие, разширение, до нови хоризонти, до израстване със сигурност, така че в този период пък е благодатен за тип промени. Тогава трябва да сме точно иновативни. Да може да направим нещо ново, нещо различно, да погледнем през друга призма нещата, защото това ще ни доведе до успех, реално. Да, в края на краищата Уран носи винаги непредвидими ситуации, от него не знаем какво можем да очакваме, така че, нали, общо взето може и да разтресе обстановката, но в края на краищата ще донесе нещо ново, нещо хубаво. За някои, за други не толкова. Това пак казваме, че зависи много от личния хороскоп и от взаимодействието на тези планети с вашите лични такива. Като по-напрегнати са, нали, и април и март, нали, месеци, в които може да има по-големи сътресения, тъй като през март месец се очаква Марс във Водолей да удари с квадратура Уран и Юпитер в Телец, което означава, че тук може да имаме вече така по-големи и осезаеми промени в финансовите сфери и естествено във Водолей може да ескалират и някакви природни бедствия, катаклизми и така нататък. Трябва да сме малко по-внимателни, специално с пътувания на дълъг път или на по-кратък път през март месец, да следим и прогнозата за време. Нека, колега, да разгледаме все пак и ретроградните планети през 2024 и по стара българска традиция да си започнем отново годината с ретрограден Меркурий, както и 23-та започнахме, така че нищо ново с това нещо. Той е само на 1 януари, до 1 януари е ретрограден. Да, от 13 декември до 1 януари е първото ретроградие на Меркурий, под знаците Стрелец и Козирог реално. 3 пъти тази година Меркурий ще бъде ретрограден, което... Тоест 24-та, да. Да, 24-та, което е добре, защото обикновено е по 4 пъти ретрограден, така че тази година все пак сме облагодетелствани по някакъв начин от към ретроградия. Второто ретроградие на Меркурий ще бъде 1 април, 24 април под знака Овен.
Тогава знаците от кардиналния кръст, огнените знаци трябва да бъдат малко по-внимателни. Овен, лъв и стрелец със сигурност, по-внимателно от към нови начинания, нови проекти, нови дейности. Нови начала, старт. Старт на нови дейности, тъй като ретроградието на Меркурий ще бъде под знака Овен. Овена свързваме с спортните дейности, с военните дейности по някакъв начин, с всичко ново, което ние сме решили да правим. В този период не е удачно точно тогава да се стартира. В това число са и финансови инвестиции, ако се планират нещо по-сериозно, по-важни договори, сделки, документална част, просто бъдете предпазливи. И втория период на ретрограден Меркурий през 2024 година е от 4 август до 28 август. Тогава Меркурий ще бъде ретрограден в знаците Дева и Лъв. Така че там пък може да ни създаде някои пречки и леки проблемчета в здравето, в ежедневието, в графика, в работата, в мисълта и словото, нали, до някаква степен, защото Девата пак е така интелектуален знак. По знака Лъв малко така в любовта могат някои неща да закуцат. Може нещо за хора, които се занимават с тип творческа дейност, с занимания с деца, игрални дейности. Там, нали, малко по-внимателно в тези периоди отново трябва да бъдем, но все пак да не забравяме, че Меркурий не е толкова опасен, защото той може да внесе хаос и безредие по някакъв начин в нашето ежедневие, но не е нещо, което да застраши живота ни, така че не трябва все пак толкова да се плашим в периодите на ретроградия, особено на Меркурий. Много хора са родени с ретрограден Меркурий в рождените си карти. Всеки може да провери дали е роден по време на директен или на ретрограден Меркурий. Съответно, ако вие сте родени с такъв ретрограден Меркурий, тези периоди няма да се отразят толкова съществено на вас и на ежедневието ви. Даже са благоприятни за хората с рожден ретрограден Меркурий, като мен, например, нали, тогава човек може да свърши много неща, които си е наумил. Които може да са ползотворни, да. По време на ретроградия трябва да приключваме нещата. Те са благодатни тези периоди за довършване, за приключване на проекти и по-внимателно, пак казваме, с новите дейности. И за анализ, за ретроспекция, за общо взето да видим докъде сме стигнали, да си направим една оценка сами на себе си. Нали, ретрограден Меркурий е много добър за явяване на изпити, за преговаряне на материали, които вече сме минали и сме запознати с тях. И последният ретрограден Меркурий за 24-та година е от 25 ноември до 15 декември, който ще бъде в Стрелец. Знака Стрелец ще ни обясни. Госпожата Стрелец, обяснявам веднага. Тогава, нали, като по учебник, ретрограден Меркурий в Стрелец, нали, нищо ново не записвайте чисто в образованието, защото все пак, нали, първо Меркурий, който свързваме с тип образователни неща, второ под знака Стрелец, нали, нещо тогава вече трябва да се довършва в интелектуалната част, в образователната част, нали, по-внимателно с пътувания тогава, както кратки, така и по-дълги пътувания, може тогава, ако сте запланували нещо, да претърпи промяна изведнъж, забравяне на документална част, паспорти, полети, графици, разминаване, да стане някакъв хаос, общо взето. Така че да, ретрограден Меркурий, както каза и Магдалена, не е опасен, просто трябва да бъдем по-внимателни, по-организирани, нали? Защото е възможно и такива малки грешки в ежедневието да ни изнервят. И една много добра новина, Венера през 2024 година няма да бъде ретроградна, както беше през 23-та, т.е. дълъг период през лятото. Така че женете се спокойно, сключвайте нови връзки. Да, периода е чист в това отношение, защото много двойки се ожениха тази година на ретроградна Венера, но няма значение. 24-та е по-благодатна, така че за брак. Да, за брак, за встъпване в нови връзки, нови взаимоотношения, стига край с уроците и с изпитанията в сърдечната дейност, така че в любовен план е по-благодатна годината. Абе не е съвсем, защото кардиналните знаци в любовен план и в отношенията ще имат така сериозни предизвикателства, тъй като възлите, двата крамични лунни възела, северен и южен, се движат в Овен, Везни. Движат, да, в същата ос, така че кардиналните знаци Овен, Везни, Рак и Козирог трябва отново да бъдат така по-внимателни, защото там може да има изясняване отново на лични, на партньорски отношения. На изчистване на неподходящи отношения, въобще разпадане на отношения, но това си е кармично, както се казва, и е нужно да се случи.
когато говорим за възлите. Така че това беше така добрата новина за Венера. Да, Юпитер ще бъде ретрограден в крайните месеци на годината от 9 октомври до 4 февруари, реално 25-та година, което пак ще е един период за ретроспекция. Отново, ако искаме да преосмислим това, което сме постигнали, това, което сме направили към момента, как можем да го довършим, какво можем да направим нещо по-различно реално, за да израснем повече. Особено в периода на ретрограден Юпитер можем да довършим някои юридически въпроси, казуси, съдебни процеси, нали, които сме започнали, както и академични образователни. Да. Общо взето ретроградния Юпитер ще изкара на повърхността и такива грешки, свързани с тия теми, които трябва да поправим и да фиксираме. След това и ретрограден Сатурн имаме тая година, от 29 юни до 15 ноември. Ретроградния Сатурн ще забави някои неща, свързани с управление, власт, политика, общо взето държавност и в работата, личен план, работните, кариерните проекти, да, тази сфера. Взаимоотношенията с шефове, с началници, да. Тя политиката така толкова зле е тръгнала, че ако тръгне и ретроградно, просто да не очакваме там нещо кардинално да се промени положително. Да се явяват на поправителен, бе. Да, всички трябва да ги изгоним. На поправка. Така че въобще това е една Сатурнова година, която ще бъде, нали, важна, и Сатурн винаги проверява ние доколко сме си научили урока и как сме си го научили. Ако не сме си го научили, ще ни върне на поправителен, определено, да. Така че по-сериозно, по-отговорно, но пък стабилна година за създаване на нови партньорства, независимо дали става въпрос за личен план или професионален. Осмицата, Сатурновата година, дава трайност, нали, в тази сфера като цяло. И последното важно събитие, за което трябва да поговорим задължително през 2024, е трайното преминаване реално на планетата Плутон под знака Водолей. За това нещо ние говорихме доста в нашите видеа през 23-та година, защото това е нещо съществено, което се случва на 20 години, но от януари 24-та, реално 21 януари 24-та, Плутон преминава окончателно в знака Водолей. Да, най-накрая след 20 години в Козирог влиза за нов цикъл от 20 години в Водолей, като Плутон ще навлезе вече в дебрите на Водолея на 20 януари тази година, между 20 и 21 януари тази година, и така до септември месец ще бъде във Водолей, като след това, поради ретроградната си фаза, която започва от май месец, ще се върне в Козирог, ще довърши каквото има да довършва, което ще касае тук вече управлението, политиката, ще изчисти много хора и много управляващи, и въобще като цяло ще настане доста голям хаос, тъй като крайните градуси на даден знак са приключващи. Да, и са някой път много решителни, тогава се случват по-съществени събития, промени, така че точно когато за мъничко в Козирог, тогава ще изчисти там, където е трябвало да се изчисти по отношение на закон, на политика, на управление, в професионален аспект, в работен аспект, с началници, с по-висшестоящи фигури. Там ще има определено дадено по-кардинално събитие. След Плутон никога нищо не е същото. Както знаете, Плутон управлява смъртта и прераждането. Когато мине от някъде, той изчиства, отрязва и унищожава всичко, което е ненужно и е опасно за целостта на организма и въобще на обществото. Плутон окончателно влиза в Водолей на 20 ноември 2024 година. Тогава ще започнат наистина много осезаемо огромни промени. Може би в началото това ще се усети по-сериозно чрез хаос. Това е малко анархичен такъв аспект. Нали? Хората вече ще няма да имат търпимост към ситуациите, които се случват, които се спускат отгоре чисто политически, и ще започнат да надават глас за промяна. Да, определено не са изключени отново стачки, бунтове, протести, защото трябва определено да се въведе вече трайно новия ред, който е под Водолей, който е много различен, който е вече много иновативен, който изисква повече интелект.
Да, тук говорим и за огромен бум на технологиите, които Това взимат превес, роботизиране, да, продължава. Това Определено. продължава тотално, но просто в обществото ще настъпят наистина огромни промени, които дори ние, колкото и да се опитваме да тълкуваме планетарните разположения, няма как да знаем какви ще бъдат с точност, защото, както знаете, знака Водолей наистина непредвидим. Така че 2024 година е началото на една нова ера, ако можем така да се изразим. Наистина, ерата е нова. Май месец има един много хубав и силен аспект между Плутон с Юпитер. Там ще се направи един хубав тригон, което ще даде нови възможности. Нещо, което ще е наистина градивно като промяна. Така че този май месец трябва да се ползва. Максимално, да. Май месец е един от хубавите месеци за 2024, в който ще можем и да довършим, и да стартираме нови неща, просто да се обновим. Хубав месец. Така че Плутон лека по лека... Да, май месец е подходящ за кардинални промени, които да са вече много така съществени за нашето бъдеще, за нашето развитие, за нашите успехи. Движението на Плутон и в момента е изключително важно за кардиналните знаци, Овен, Рак, Везни и Козирог, тъй като той се движи в последните градуси на Козирог и вече изчиства много неща от живота им, заменя ги с други неща. Голяма част от тези хора могат да изпаднат в сериозни кризи, които предвещават промени. Така че нека се готвят да обновят живота си, мирогледа си, ситуациите в живота си, въобще да се настроят на една друга вълна. През 2024 година Плутон ще донесе и осезаеми промени на знаците от неподвижния кръст. Те са следващите, които ще бъдат така по-сериозно и осезаемо засегнати. Това са Телец, Лъв и Скорпион, определено там и Водолей. Да, там тези зодии трябва вече да се подготвят за новото, за различното, за нов живот, за нов етап, за нов цикъл. Изцяло нов, различен, който вярваме, че ще бъде за добро. Всички трябва да се подготвим за този нов цикъл, дано да бъде за добро. Плутон изисква от нас да бъдем по-устойчиви, по-силни, да проявим волята си, да не се предаваме, да не се огъваме пред трудностите и да не се подаваме на страховете си. Това е най-важното при Плутон, когато работим с него. Добре е да се занимаваме с по-духовни дейности, с психология, с езотерика, с окултни науки, тъй като те биха ни помогнали много в тези времена и промени. Както казах аз, промяната отвън тръгва с промяна отвътре първоначално и нека не забравяме, че нещо, когато ни избожда очите, често ни изписва веждите, така че не трябва да се плашим от промените, трябва да бъдем готови за тях и да вярваме, че наистина те ще бъдат изцяло за наше добро. Пожелаваме ви наистина всяка една промяна да бъде в живота ви за добро, да сте здрави, да сте щастливи, да сте успешни. И новата година да ви поднесе само поводи за усмивки и за радост. Успешна нова 2024 от мен. Бъдете здрави на първо място и само напред и нагоре.